Ура! Сега ще одиме пеши, май. Задна, задна. Стига, о, дай предна. Първа, втора, так? Дай му, Монги! Близне, давай тука. Да. Близне. Давай, бе. Айде, Гоше! Давай, близне, давай. Гоше, давай, бе, давай! Давай, бе. Давай, бе! Абе, че мине, бе! Минеш, бе, мина, Бойко мина 100 човека, давай. Давай. Не, бе, може и да мине. Че мине, бе, давай, бе. Може и да Че мине. мине, давай. Висока е, висока е. Високо е, давай. Давай. Дай! Дай се, стой. Чакай малко, стой. Давай ти, бе, давай. Давай. Дай! Двигатели заглох. Дай назад. Назад, бе! Работа. Че го бутаме ли? Дай малко назад да пробваме с моста си силиш път. Кое, бе? Не, бе, отпред. Малко беше излезналата. Малко излезна, бе. Малко беше излизаше. Ти сега го разби още повече. Ма тука на мосто ти е легнало, отзад няма нищо. Тука на мосто си отпред, ама що дими. Нема, що е намокрила, нищо и нема. Дими нещо, ама давай назад. Да? Не. Мондре, Он че го са веднък изтегли. дай бъй ти то закачиш това. Дай! Как няма излезе? Мината. Само да. Може имаш ли? Пришам на мъжения. Да, бе, ама дай да Дай, да запри да ти бутаме назад. мъжеваш, дай го. Въобще имате ли или да го давам друго? Давай го. Да ти сега като минеш, Чекай. ти се мога минат по тебе. Фърли го, бе, фърли го, деби въжето. Дай малко. Бе, Ще свърши работа. ще свърши, чекай тук плет, чекай. Ти като немаш дай и нещо. Мога за киното, как ще се... Чекай, че го гасим.